Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Въпрос свързан с участието на Пиетро Фитипалди. При положение, че наистина Никита Мазепин беше освободен, договора с Урал Кали беше прекратен. Дали Фитипалди можеше внука на Емерсон Фитипалди да заеме мястото като негов заместник и така да се продължи славната фамилия Фитипалди? Имаше и въпрос защо в крайна сметка това не се случи, а те предпочетоха Кевин Магнусен. Всъщност в Хаас предпочетоха Кевин Магнусен по две причини. Първата от тях е, че Пиетро Фитипалди реално няма съвършено никаква спонсорска подкрепа. Да, той е част от великия клан Фитипалди, но зад него не стои сериозен спонсор. Докато Кевин Магнусен винаги е свързан с една група датски фирми. Да, те не са големи. Парите, които идват от тях, също не са кой знае какви, но все пак са важни за отбора на Хаас, който пък прекратява за втори път контракт за генерално спонсорство след това, което стана с енергийната напитка преди няколко години или Ченерджи. Така че има обяснение от една страна, свързано чисто финансово с ангажирането на Кевин Магнусен. От друга страна, в отбора на Хаас решиха, че връщането на Кевин може много да им помогне евентуално и за развитието на Мик Шумахер, на когото се разчита в така близка перспектива да покаже много по-добри резултати и да помогне на отбора да се качи по-напред в подреждането в йерархията в Формула 1. Защото Кевин познава отбора, познава начина на работа, познава хората, много повече опит има в Формула 1. В сравнение с онова, което миналата година отбора можеше да разчита при двама дебютанти, като подготовка на колата, като извличане на най-добрите настройки. Сега Магнусен със сигурност ще помага в тази посока много повече, докато един Пиетро Фитипалди би бил в позицията на Мазепин, нали, дебютант, който с Мик Шумахер ще трябва да се лута много по-дълго време в работата на автомобила. Така че имаше своя резон, а пък освен всичко друго и Кевин беше без пари. Просто те го ангажираха без да има необходимост да плащат към някакъв евентуален отбор, с който той има някакви контракти за 2022 година, някаква неустойка и каквото и да било. Просто дойде наистина на тепсия за отбора и те предпочетоха да ангажират него. Сега Фитипалди не е чак толкова силен финансово, има предвид и Емерсон, за да може да подпомага по един или по друг начин своите наследници в спорта. За разлика от много други, той не изгради индустриална империя или отбор или изобщо нещо свързано с мотоспорта, което много да може да помогне на Пиетро, на Енцо, който също идва в развитието си във формулата. Самото име е наистина е изключително популярно в света, но Емерсон е доста по-различен човек от примерно клана Андрети или Херта или които и да са други. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро. Yeah.